Мечтател безумен, образ невъзможен, на тъмна епоха син бодър тревожен. Раковски, ти дремеш под бурена гъст, из който поглежда полущупен кръст. Син, дреми, почивай, ти, който не спеше, ти, кой беше вихър, котелщо кипеше, над някакъв злобен стихиен огън. Спи, кой ще разбужда вечния ти сън? Природата веща беше се сбъркала, тя от теб да стори гений бе искала. Затова в глава ти, като в една пещ, фърли толкова с пламък и възторг горещ. Но друг таен демон се намеси тамо, ти стана създание от крайности само. Елемент от страсти, от злъчка и мощ, душа пълна с буря, с блясък и с нощ. Твоята връжда беше връжда сатанинска, твоята любов беше любов изполинска. Любов без съмнение, без связ, без предел, штокът кръст огромен ти беше понел. Твоят символ беше смърт или свобода, съният ти Балкана, кумират народа, народа с безчестие и с кърви облян. Твоят живот цели и беше един блян. Ти гледаше бледен в бъдещето скрито, ти се вреше дръско в миналото скрито, и оттам влечеше кът победен знак, векове от слава затолени в мрак. За царе, юнаци, вълшебни предания, обраснали с плесен старинни изказания. Твоят орлов поглед виждаше навред, от българска слава останки безчет. И в тъмна ни древност бездънна провала, ти вкарваше смело вселената цяла. Нищо невъзможно за теб не оста, ти даваш образ на всяка мечта. На неми загадки, свински безответни, предлагаше твоите въпроси заветни. Историята, мракът, времето, редът не значеха много в големи ти път. Ти иска да бутнеш, о дух безпокоен, нещастен мечтател, апостол и войн. В един час делото на пет векове, чухме ни и твоите горди викове. Когато при Сава и при Дъмбовица викна пръв, свобода, сяйна езорница, и ту с перо острото с гореща реч, надеждите сейше наблиз и далеч. Един само буден сред толкова спящи, ти един за всички, като демон бдящи. Работи, бори се, стреска, вълнува, тук мъдрец замислен, там луда глава. Мрачен узник в Стамбул, генерал в Балкана, поет и разбойник под съща премяна, мисъл и желязо, лира и тръба, всичко ти бе вкупом за една борба. Историята има да се позамисли, в кой лик безсмъртен тебе да пречисли. Ти умря и пътят към гроба няма, брасал е вече, със бурен голям. И прахът ти гние без сълзи набожни, не зарасна само герой от тревожни. Проломът широки, който ти тогас в бъдещето тъмно отвори за нас.